29 февруари. Исус Навин, 5 глава. А когато всичките аморейски царе, които бяха оттатък Йордан на запад, и всичките ханаански царе, които бяха при морето, чуха, че Господ е пресушил водата на Йордан пред израиляните, докато преминат, сърцата им се стопиха и не им остана повече кураж против израиляните. В това време Господ каза на Исус: «Направи си кремъчни ножове и обрежи пак израиляните». Втори път. И тъй Исус се направи кремъчни ножове и обряза израиляните на хълма на край кожията. А ето причината, поради която Исус извърши обрязването. Всички мъже, които излязоха от Египет, всички военни мъже измряха в пустинята по пътя, след като бяха излезли от Египет. Всички мъже, които излязоха, бяха обрязани, а всички мъже, които се родиха в пустинята по пътя, след като бяха излезли от Египет, не бяха обрязани, защото израиляните вървяха 40 години по пустинята, докато всички люди, военни мъже, излезли от Египет, бяха изтребени, защото не послушаха Господният глас и на които Господ се кле, че не ще ги остави да видят земята, за която Господ се беше клел на бащите им, че ще ни я даде земя, където текат мляко и мед. А вместо тях той издигна синовете им, които Исус обряза, защото бяха необрязани, понеже не бяха ги обрязали по пътя. И като се обрязаха всички люди, останаха на местата си в стана, докато оздравеят. Тогава Господ каза на Исус: «Днес отърколих от вас египетският позор, затова онова място се нарича Галгал, както се казва и днес». А израиляните разположиха стан в Галгал и направиха паската на 14-тия ден от месеца, при вечер, на Ерихонските полета. И на сутринта след паската в същия ден ядоха безквасни хлябове от житото на земята и пържено жито. А на другия ден, след като ядоха от житото на земята, манната престана и израиляните нямаха вече манна, но през тази година ядяха от плодовете на хананската земя. И когато беше Исус при Ерихон, повдигна очи и видя, и ето, насреща му стоеше човек с измъкнат меч в ръка. И Исус пристъпи към него и му рече: «Наш ли си или от враговете ни?» А той рече: «Не, но за военачалник на Господното воинство сега дойдох аз». И Исус падна с лице на земята и се поклони и му каза: «Какво заповяда господарят ми на слугата си?» А военачалникът на Господното воинство рече на Исус: «Събуй обущата си от нозете си, защото мястото, на което стоиш, е свято». И Исус така направи.